Айде отново. Записваме. Не. Радваме се като малки деца на асфалтиране. В България. Да, защото живеем в една много интересна държава. Търсих думата, но не мога да я намеря. Екзотична. Екзотична държава. Ще направим тук цивилизация. В столицата на София си плащаме, за да ни асфалтират улицата, която е общинска. Нищо, ще спрем да мърморим. Важното е, че ще стане нещо хубаво и не се иска да се направи разликата, да запечатаме между това, което беше и това, което ще стане. Ето тук, например, става нещо невероятно. Имаме асфалтова улица. Това е за сега.